В момента сме с кандидата за кмет на район Витоша, инженер Теодор Петков. Ние сме от Фейсбук група Княжевец и имаме няколко въпроса към него. Първият ни е, вие сте за кандидат за кмет за трети пореден мандат. Сега на вас ще си позволим да зададем малко по-различен въпрос от останалите. Молбата ми е да маркирате само по едно нещо, което припознавате като свой най-голям успех, който сте успели да направите през последния си мандат, и нещо, с което не сте успели да се справите и ви се иска в следващия мандат да успеете да направите. Здравейте на вас и на вашите членове на група Княжевец. Нещото, с което най-се гордея, е образователната инфраструктура, училищата, детските градини, бройката, която сме построили, и че всички училища и детски градини на територията на район Витоша са санирани с въведени мерки за енергийна ефективност. Това, в което най-малко сме се справили и най-много ще наблегнем в следващия мандат, след образованието естествено, е пътната инфраструктура на кварталите. Кое виждате вие като основни, сериозни проблеми на Княжево? Кои проблеми могат да маркирате като сериозни в Княжево? Сериозни проблеми в Княжево, те за част от територията на район Витоша са идентични. Наистина е състоянието на пътната инфраструктура и на тротуарите, и именно затова казах и преди малко, че това е нещото, в което най-много ще обърнем внимание в следващия мандат. Естествено, попаднахме в един мандат, в който имаше кризи, ковид-криза, икономическа криза, и това не даде възможността на Столична община да отдели достатъчно средства за ремонтите. Така че се надявам и имам уверението, част от парите за ремонти на тротуари вече са осигурени, така че през следващия мандат наистина ще може да се обърне голямо внимание именно на тях, навсякъде в района, включително и Княжево. А други проблеми, освен това, кое друго може да се... Трафика е един от основните проблеми на Княжево, и за това решението на този проблем е именно довършването на околовръстния път. Само през изграждането на околовръстния път може да се подобри и да се намали трафика в квартал Княжево. Един също много сериозен проблем за Княжево е промяна на ПУП-а на Цар Борис III, защото в момента той предвижда разширение на Цар Борис III, и това вече е повдигнато като тема в Стария общински съвет, и са внесени искания и от наша страна, и на жители на Княжево да се измени ПУП-а по имотни граници, което ще гарантира 100% запазване на минералната баня като обект, който никой не и към днешна дата имал намерение да го събаря, но това е нещото, което ще бетонира банята и през ПУП-а си. Добре, като го отворихме темата за банята, какво смятате? Какво е бъдещето на тази баня? Какво би трябвало да бъде бъдещето на тази баня? Както знаете, тя е държавна собственост през една болница. Според мен бъдещето е тази баня, както някои от другите бани в София, да премине в общински ръце, има достатъчно проекти, по които Столична община може да кандидатства за нейното обновление, да се превърне в една работеща и един музей едновременно. Добре. Казахте за трафика през Княжево. Докато се изгради околовръстен път, обаче ще мине доста време. До тогава все пак трябва по някакъв начин да се гарантира безопасността на живущите в Княжево, защото тук говорим за един много сериозен трафик. Нали? Това е магистрален трафик. Съпоставиме даже е по-голям. Някога е по-голям. Да. Какви мерки можете вие като кмет да инициирате, за да може да се спазва скоростта на движение, която много често не се спазва, и в същото време да се гарантира безопасността на живущите тук? Тази тема сме повдигали няколко пъти, наистина, като тема, и това, което беше искането и на Столична община, и в крайна сметка темата за безопасността на движението, е именно поставяне на камери за ограничение на скоростта. За момента КАТ все още това не са го направили. Столична община даде възможност да им закупи няколко такива, да им ги дари, за да могат да бъдат поставени. Едно от възловите места, според мен, е именно поставянето на такава камера в отсечката след 10-ти километър нагоре, защото там наистина се кара с много висока скорост.
и естествено пак подобряването на организацията на движението, всички тези мерки с спазване на пътните маркировки, по-добри пътни маркировки, знакови стопанства, за съжаление много се чупат и вандализъм има много голям там, но това може да и присъствие естествено на полиция. Добре, отидохме до темата за реверсивното движение, което стимулира, то има целта на реверсивното движение да пропуска по-голям трафик, т.е. да улеснява трафика. Но се получава така, че от дефилето във Владая трафика се измества в Княжево. Разбира се, че той е нужен в момента, докато бъде довършено околовръстното, но какво смятате за това автоматизирано реверсивно, което имаше идея да се прави? Какво е вашето мнение лично? Този проект за автоматизирано реверсивно движение, той не е одобрен. И действията, които бяха извършени като строително-монтажни работи, те не са с разрешение за строеж. Един такъв проект изисква при всички положения издаване на разрешение за строеж и най-малкото обществено обсъждане, за да може жителите и на Княжево, естествено Владая и Марчаево, като част от жителите на територията на район Витоша, искат това нещо да съществува. Аз мисля, че може да се намери баланса между тези две неща, защото ако някой в момента каже аз съм твърдо за реверсивното, тук среща отпора от страна на Княжево, особено кмета на района. В същото време кметовете и населението на Владая и Марчаево искат реверсивно движение, защото те трудно се придвижат, така че сме между чука и наковалнята и трябва да се намери баланса в цялото това нещо, защото не може да слагаме едни граждани за сметка пред други. Разбирам добре. Общо взето изчерпахме темите, които са свързани с Княжево, обаче имаме един отворен въпрос сме оставили, който вие да си изберете какво да кажете на княжевци. Имате ли нещо, което не сме обхванали като тема и искате да споделите и в същото време просто да се обърнете към княжевци? Със сигурност не сме направили всичко, което трябва да се направи. Не, че нямаме желание. Напротив, имаме желание и се надявам, че ако получим вашето доверие в следващия мандат, наистина с приоритетите, които сме заложили, Княжево в крайна сметка ще бъде едно по-добро място за живеене от това, което е в момента. Добре, благодаря ви много. И аз ви благодаря.